първия четвъртфинал изправя Адския срещу Сахата. Старта е за Адския. Какво става грамофон? Какво става Саха, мазафака? Влизам. Свинил доса си стерил в кочина. Крух, това е твоята кончина. Ти си такава свиня, че от корема ти ще си направиш шиба на гайда. Ще ти направи живота сив. Ти си пинчер, аз мастив. Не се прави на див, защото ще те направя още по-плешив. Какво става? Саха, ти си хибрид между маймуно и свиня. Чули римата? Добре ли ти влезна? Ще те направя на салам. Приличиш ми на пилето от улица Сезам. Ще те сготвя в казан на Рамазан. Байрям на Курбан Бетопан. Какво става бе джънки? Писни ми да рапирам срещу курвата на фънки. Оу! Че! Слушай са, Адски, правим те крив. Батенце, не ти си мастив. Немаш един як лав, ще те захапа като вълкодав. Адски, бери пини неколко кърнобацки. Или предпочиташ, може би Бургас 63. Този път победителя не ще си ти. Пак ще те бия, този път пак топката ще ти скрия. Ще те финтирам направо като Меси. Писна ми Адския в батъл да ми се меси. Да се прави, че разбира. Време е лицето да се епилира. Да заприлича на момиче, защото така повече ще ти прилича. Марш в ада! Да, вече Адския, гарантирам, че пак ще пострада. Ти си моето жертвоприношение, просто за да ти покажа умение. Много силни рими от двамата. Силни пънчове, ръцете горе. За мене имаме 50 Адски, 50 Сахи и 50 Хикса. Хикс, преиграване, искаме още! Сахата се влича. Проблеми за Адския се и навлича. 45 секунди, стартира Сахата. Оу! Събличам се, защото става ми горещо. Адски, написали още нещо срещу мене, ще имаш време. Ма често да ти кажа, брат, грам не ми дреме. За тебе и твоите пънчове слаби, вадиш ги дори от късите ръкави. Тука по черепа ти пренабит един вид, пак ще си бит. Бил съм те вече няколко пъти, казвал съм ти не харесвам стила ти. Просто ти за мене си смешник, бе да си легаш в некой пепелник. О, това дали го разбра, бе, братле? Сахата сега ще те сече. Ще ти повтарям пак, че си тапак. За следващия клип вземи пари от Булгар Табак. Супер си ми смешен, нещо с Виктори да беше предрешен. Тук ще искаме ние кеш със сигурност от Булгата, бе. Йо! Саха, мазафака. Ей! Говориш ми на х, пътечеш яко нищо не можах да разбера. От логопед имаш остра нужда, смехът ти в мен събужда. Миналия път от MC Boy спадна, сега ще падаш и от Адския Саха. Нещо си спекал, да не би да си подчехал. Послушай моите ноти, момчето почна да се поти. Говори селя, говори на оти, приличаш ми на Лучано Павароти. Фрапане си, куче старо, по-добре трайне лайве шаро. Говори ти, Джаро, по-добре се скри на тъмно, мамо. Е така, ще те храня вечерта с римата и ще умреш, бе, брат. Shake hands. Аре сега да ви видя, този рунд. Как го преценихте този рунд? Гласа на публиката отива с 30,
гласа повече за Сахата в този рунд. Сега искаме да ви видим вас как усетихте при играването. Тук имаме един глас за Адския, решаващия за Бобо. 2 на 1 гласа. Много трудно решение. С преиграване, респект за Адския. Но Сахата продължава след много тежка битка. Хвърлени силни рими.